Не си нормална. Ме нервира, курва, нещо ме се пуша на криз видео. Вечер преме журка. Дойдете две. Ти мая дойдеш? Да. Мрам, брат ми. А шо кем опреш? Не, ничо. Ти кем опреш? Само един клик. Толко. Да как бе, курвите? Кажеш на некој, би лошо. И си ти кажам нека ти го пострираш ако делате. Ти си ми нека никога не ме остиш. Ти са кома.